Кой не знае Чавдар войвода? Кой не е слушал за него? Чурбаджа или изедник, или турските сердари? Овчар ли по планината, или пък клети сюромаси? Водил бе Чавдар дружина, тък му до 20 години и страшен беше хайдутин за чурбаджи и турци. Ала за клети сюромаси крило бе Чавдар войвода. Зато и му пее песента на Странджа Баир гората, на Ирин Пирин тревата. Меден им кавал приглаша от Цари града до Сръбско и с ясен ми глас жатварка от Бяло море до Дунав, по румелийски полета. Един бе Чавдар войвода, един на майка и баща, един на вярна дружина, мъничак майка остави, глупав от татка отдели, без сестра Чавдар, без братец, ни иде някой роднина, един сал вуйка и зедник и 9 дружина. Хлапак 20 годишен, овчар го даде майка му, по чужди врата да ходи, на чужд хляб да се научи, но стоя Чавдар, що стоя, стоял ми и той от ден до пладня. Що си ме майко продала, на чуждо село Аргатин, овци и кози да паса, да ми се смеят хората и да ми думат в очите, да имам баща войвода на толкова змина дружина. 3 кази да я наплашил, да владей стара планина, а аз при вуйче си да седя, при този сиромашки изедник. Копелето му да бавя, час по час да ме нахоква, че и аз съм се увълчил, че човек няма да стана. А ще гния в тъмница и ще ми капнат месата на Кара Баир на кола. Проклет бил човек вуйка ми, проклет е майко, казвам ти. Не ща при него да седя, копелето му да бавя и крастите му да завръщам. Яли ги с фраки и псета. При татка искам да ида, при татка в Стара планина. Татко ми да ме научи, на къвто искам занаят. Зави се майка за Мая, камък и падна на сърце. Гледа си в очи Чавдара, в очи черни големи. Глади му глава къдрава и ръда клетата плаче. Чавдар я плахо изгледа и със сълзи и той на очи майка си бърже попита. Кажи ми, мале, що плачеш? Да не са татка хванали или убили? Та ти си, мале, остала сирота, гладна и жадна. Прегърна майка Чавдара, в очи го черни целуна, въздъхна, та му продума. За тебе плача, Чавдаре, за тебе, дете хубаво писано, още шарено. Ти си ми, синко, едничак още мъничак, а лоши думи хортуваш. Как ще те майка прежали да идеш, синко, с татка си, хайдутин като ще станеш? Татко ти и с нощи доходил за тебе, синко, да пита. Много ме и съдил и хокал, що съм те, синко, пратила при вуйча ти, а не при него. Да види и той, че има хубаво дете, юначе. Далеч ли да го проводи на книга да се изучи, или хайдутин направи, по планината да ходи? 300 изаръци заръчал в неделя да те проводя на хайдушкото сборище. Ще идеш, синко Чавдаре, едничко чедо на майка. Ще идеш утре при него. Ала те клетва заклинам, ако ти е мила майка ти, да плачеш, синко, да искаш, с дружина да те не води, а да те далеч проводи, на книга да се изучиш, майци си писма да пишеш, кога на гурбет отидеш. Рипна ми Чавдар от радост, че при татка си ще иде, страшни хайдути да види, на хайдушкото сборище. А майка ядна, жалостна, дете си мило прегърна и пак зарида, заплака.